там да не знаете нещата. Ще се развият по един много бърз начин, колкото и да ни се иска, по-човешки казано, но ако се приближавате при него и неговата любов опренява, вие искате да бъдете с него и искате колкото по-рано да бъдете с него. Аре, ма се още преди. Какво се нищи? Значи има, нищо няма. Хайде, брат. Милко, ще помагаш ли там? Иди да научат. Кой ще е първи? Анетко, tu внимание за коцете ми кая съм. А тук към ще ми е сами. Скоро към бичава съм на ми. Да. На Бога с живот и ума. Баща. Обещаваме те. Това е ман нашите камази. Алелуя, браво! Така ще е, така ще е, само бабите ще внимават. Накрая ще останете вие. Първо да минат момчетата. Добре. Да, не бързай. Дуралки трябва да се съсвам. Като пане не харесвам изобщо. Не гледаш ли какво става тук, бе? Най-чиве на най-чив, шкарство пане. Греховете се изчистват. Дойде по собствена воля, направиш договор с Бога. И обещаваш, че ще му служиш с живота му. Ние те прощаваме в името на Отца, Сина и Святия Дух. Алелуя! Към по-дълбокото. Мансар камазин да бъде. Славаме ти почи, чест и слава, издигаме ръце към теб, обичаме те, татко наш, отдаваме ти почи, чест и слава, издигаме ръце към теб. Обичаме те, татко наш, велик си ти, чудеса извършващи, няма никой като теб, няма никой като теб. Най-доброто потапене! Браво! Чудеса извършващи, няма никой като теб, няма никой като теб. Отдаваме ти почи, чест и слава, издигаме ръце към теб, обичаме те, татко. Помолите му малко. Отдаваме си почи, чест и слава, издигаме ръце към теб, обичаме те, татко. Спокойно, Шишик. Велик си ти, чудеса Главата потапе. Браво. няма никой като теб, няма никой като теб. Велик си ти, Чакай малко да ги чудеса Ач хвърли. Дух на хваление. Амин. Един благословен хвалител в името на Господа. Потапай го, Якове. Главата е важно.
Къде ма шлям? Кой остана сега? Младежите минаха. Да. Да, бабите. Исусе от Назарет, Аба мене прикарай първо. душата ми вика към тебе. Давай. Отвори свято небе. Душата ми вика към тебе. Исусе от Назарет, душата ми вика към тебе. Отвори свято небе. Сила дай на Твоята църква, Исусе. Сила дай и любов и дай. Алелуя. Сила дай на Твоята църква, Исусе. Сила дай и любов и дай. Знаемо те обещал си, ще бъдеш с нас до века. Душите ни в Теб се надяват, Тебе ни е радостта. И знаемо те обещал си, ще бъдеш с нас до века. Душите ни в Теб се надяват, Тебе ни е радостта. Сила дай на Твоята църква, Исусе. Сила дай и любов и дай. Сила дай на Твоята църква, Исусе. Сила дай и любов и дай. И любов и любов. Най-доброто подаване. Най-доброто, това беше най-доброто. И любов. Съди в книгата на живота. Амин. Алелуя. Книга на живота. Така. Още миналата луна ще ми да ти дадем. Изпуснахме автобуса. Абе там не, поне виж с всички заедно. Книга на живота, книга на спасените. Изяви ме, о Исусе, името ми там ли е? И от днес да си Там по-добра. ли е, там ли е? Точно така. Името ми там ли е? Изяви ме, о Исусе, името ми там ли е? Теготите на живота стават много леки, знам, лек за мене хумота, името ми Кръщаваме те в щом името ме на Отца, там. Сина и Святия Дух. Там ли е, името ми там ли е? Истина си. Изяви ме, о Исусе, името ми там ли е? Аз съм грешен, но с милост Господи ме промени. Що ми е святи името ми. Ти сега като майчик. Името ми там ли е? Изяви ме, о Исусе. Aç halka na malizin halka na muş nas. Ачекана ти şu nas harayı. Aç ker haliца. Кръщаваме те в името на Отца, Сина и Святия Дух. Алелуя! Сколько е смех. Старо шоро. Айде, изкъпана си. Много дете си в Господа. Амин. Царско дете, имаш една песен така. Хайде куцата сега. Сега излезла макана месо към детето. Още ни перес. Кой остана? Най-тежкото. Старо. Не бързай само, не бързай, спокойно. Най-тежкото.